Уважаеми зрители, сега гост ни е Григор Здравков. Защо? Не защото се оказа, че и той е активист и една от ключовите фигури в Величие, но той се оказва при Павел Стоименов същия ден е тръгнал към него, е стигнал при него в така апогея на претърсванията, но да сигурно си спомняте, Грища отдавна говори и за проблемите с митниците, хващанията или нехващанията на наркотици и други неща интересни ставащи по тези митници. Онова, което само да припомня историята, Петя Банкова мълча 6 месеца и на 7-я месец натопи Асен Василев и Бойко Рашков, след което за мое огромно огорчение и Асен Василев и особено Бойко Рашков очевидно не научили през годините нищо ново като поведение. Единият Асен Василев мълча 2 дни, на 3-я ден отиде на интервю по Националното радио в неделя 150, което няма нищо лошо, разбира се, само че там наговори неща, колко са нагласени, колко са засекретени конкурсите за скенери по границите, става дума, той е обявил открит конкурс, а пък след това вас го е спрял открития конкурс, след това служебното правителство секретен конкурс направил и изключил при неясни условия такъв огромен договор, само че нито журналистката го попита, ами чакай сега, Банкова казва, че по 120 хиляди рушвет на камион е отивал до вас, 200 хиляди са стигали до Бойко Рашков. Бойко Рашков 5 дни мълча, на 5-я ден имах тежък разговор с него, защото го каня за интервю, каза мълча нарочно, само че същия ден вечерта отиде при Дремджиев, където на практика нищо не каза ни за 200 хиляди, ни за парични потоци, нищо и половина. Някакви плахи усилия Дремджиев направи да го пита, но и там нищо не се получи. Така че сега отиваме при Гришата. Гриша, само да кажа, пускането на Петя Банкова от ареста става няколко дни след като тя даде показания и съдействала на разследващите. Всъщност, според тия показания и така удобно изтекал протокол от разпита, в който топи Асен Василев и Бойко Рашков. Доколкото знам, един от другите обвинен по тази афера, така наречена митническа афера, 2 пъти при него ходят хора от КПКОНПИ с желанието и той да натопи когото трябва, само че той не иска и не ги топи, и наскоро отново го оставиха в арест. Но това е друга тема и сега нека да си затрая за още подробности по случая. Гриша, как си го обясняваш това, което стана с Петя Банкова? Мълчиш 6 месеца и на 7-я изговаряш тия неща. Трябва да бъде ехиден, със смисъл явно е преоткрила нотката честност в собствената си душа. Сега, аз ще коментирам всичко, което е казала тя, с оговорката, че това е публикувано в медиите, нали, за да не преразказваме всеки, който иска да си прочете. Сега, първо, аз отдавна критикувам Банкова, само да ти кажа, че в нейните показания това е все едно чета мой сигнал. Има малки обаче нюанси. Няма нито един ред за подкупите от наркотици. Нали разбираш, че нейната специалност, уж като е работила контртерор в нас, трябва да са наркотиците. През всички тия схеми, които тя описва, минава и наркотици. Тук сме го коментирали десетки пъти. Относно контрабандата на цигари. Поне 2 пъти съм заявявал пред тебе, че най-страшното, говоря ти като щета за държавата, е нелегалния контрабанда износ. Аз ги наричам електронни цигари, тя ги нарича вайпове. Ма тия 120 лева, дето твърди там, са отивали към Асен Василев,
Примерно, приеме, че така, дори не го коментирам Асен, а другите, които отиват по границата, ама как тя така не е хванала един камион с вайпове, защото този камион трябва да влезе нелегално и да излезе нелегално. Или да влезе от Гърция и да се продаде в България, или да влезе по море, Бургас и Варна и да влезе към Турция. Ще обясня, защото тук ако вайпа струва 5 лева, в Гърция струва 15 евро. Аз затова ти казах, забележи, че там няма нито един. Ама само да кажа, че тия хора, които тя искала да ги махне, те като ги махнаха, те пак ги върнаха. Тоест имам чувството, че... Значи, като ги махнаха, ами тя ги отстрани и на другия ден пак ги върнаха. Разбираш, когато тя отстранява ни митнически служители, няма и те пак връщат другите митнически. Не, след ареста ги връщат. Да, само че ако си спомнеш, ние за господин Павел Тонев говориме в 2014-2013. Първите ми сигнали и претенции към Асен Василев беше точно за този същия юнак Павел Тонев. Представител на Георги Гергов, на масоните, на който се сетиш от Пловдив. 1992 година в първата далавера, която му се замесва името, е фалшиви банкови гаранции за цигари Малборо. Той се измъква, защото не може да носи отговорност за фалшива банкова гаранция. И от тогава, той беше шеф на агенция Митници, кога? По времето на Орешарски с помощта на господин Пеевски, който тогава командваше правителството. Така че това е някакво дежаву. Те е ясно за какво го тупат Асен. Пак така, не коментирам дали Асен... Защо го тупят? За да могат да го натиснат да подкрепи правителство на хората на Борисов и на Пеевски. И то не случайно излиза след изборите, според мен. И другото нещо, което искам да коментирам, защото тук темата развихме много добре, за подаръчните пликчета между Петко Петков и Пламен Озунов. Сега, не може да напише... Онова видео в афера, което се появи в един ресторант. Така. И не може да напише, аз съм чувал, че еди кой си платил за еди кой си. Значи това си чиста проба на гласене. Разбираш, аз съм чувал, че слоновете летат по 15 метра. Тук цитираш пак Петя Банкова. Да, цитирам нещата на Петя Банкова. Ама пенсионера Петко Петков карал скъпа кола. Няма хубаво, ти като си била замшеф на... Забележи, значи тя без нито един ден стаж в митническата администрация отива и става замшеф, който отговаря за контрабанда и наркотрафик. Нито дума за контрабанда, като си го видяла, то пенсионер, бивш митничар с скъпа кола, що не си пуснал едно сигналче до НАП, до МВР, до където искаш. Тя не знам колко сигнали имам подадени, аз мога да ти покажа цяла папка и благодарствени писма. Така че това са измукани от простите неща. Когато говорим за контрабанда, не чух за горива. А знаеш, че сега мога да ти кажа схемата, по която руски горива през Северна Африка се обмитяват тук като български. Не чух за така нареченото турско и китайско карго, през които, освен наркотиците, минаха и терористите, които бяха заложили бомбата в Турция, в Истанбул преди 7 или 8 месеца. Нали? Няма такова нещо. Тук има една целенасоченост и най-вече Асен Василев. И да стигнем до това, за което всичките говорят за скенерите. Тук в това предаване аз 2 пъти съм ти загатвал, че има такъв конкурс. Конкурсът е много елементарен. Сега, тъй като вече има голям обществен интерес, аз си направих труда да подам поредния официален сигнал. Сега, аз съм ти дал само текста, защото данните са много повече, ето ще го предоставя. Той е до Радев, до естествено бъдещия, надявам се да бъркам, главен прокурор и до КПКОНПИ. Сигнал е подаден и визира самия конкурс. Нито един от тия трите дори не ми е дал входящ номер. Виж колко са нагли. Защото аз ги подавам с подписан PDF през електронна почта. Ето, заповядай. Ще разкажа на вашите зрители за какво става дума, за да разберат. Европейския съюз решава да ни даде едни около 80 милиона евро да купиме, драги зрители, скенери, големи и малки, с които да ловиме не друго, ами наркотици по нашите граници. Големите скенери може да си ги представите като тези рамки, които като напускате държавата, не ги виждате и минават камионите. И тези стълбове, малките са горе-долу, айде да кажем, като радиостанция. Само да кажа до президента Радев и до Сарафов. КПКОНПИ също. Дори си го написал, ти не си погледнал Борислав Сарафов. Сериозно, не случайно си го... Имам лош опит от предишни сигнали. Сарафов, не си така. 4-11. Да, входящ номер. И за какво става дума? Явяват се, сега за да не объркам имената, ще говорят теоретично. Няколко най-големи производители на скенери в света. Сега да не даваме с други, примерно най-добрите производители на марки коли, знаеме кои са. Също нещо. В един момент цялата тази работа става така, че един, който няма нищо общо с нещата, печели конкурса се разваля и в един момент агенция Митници го засекратява. И познай... Само
скобичка да отворим. Практически конкурса го спира КЗК, Комисията за защита на конкуренцията на Бойко Борисов, хората, майката там, който е си изтекал мандат и въобще цялата тая комисия изтекал мандат, но продължават да стоят. След което Върховният административен съд потвърждава спирането на конкурс. И какво става, какво се случва в един момент? Конкурс. И тогава вече служебното правителство, Асен Василев отива на кино, вече падат властта и служебното правителство секретен, няма конкурс, секретен. Т.е. агенция Митници, сега благодарение на един, който аз му викам ментата, решава, че този конкурс трябва да е засекретен. Да обясня на вашите зрители. Няма нищо секретно в това да вкарваш скенери за хващане на наркотици. Напротив, той трябва да бъде публичен и да се купат не най-скъпите, а най-добрите, независимо дали са най-скъпи, защото тук касаем за живота на децата. И когато го засекретяваме конкурса, познай кой го печели. Един от мобилните оператори в България, който сигурно е най-добрият мобилен оператор с най-бързата връзка, но никога през съществуването си на тази фирма не се е занимавал с производство, продажба и конкурси за тези скенери, което е много така страшно червена лампа, за да бъде този конкурс проверен. Другото нещо, което е, хората, които са загубили първия път конкурс, са уведомили всичко, каквото се сещаш в Европа и затова този конкурс много тънко мисля, че ще бъде по някакъв начин дисквалифицирано, освен ще ни вземат парите европейците, които ние вече ги плащаме. Едно от плащанията беше юни месец. Между другото, ще я береме и глоби като ларгото. Друг е проблемът, че аз не искам да опреквам фирми и така нататък. Тук проблема е при ръководството на агенция Митници 100% и при служебния кабинет. Асен Василев къде ходил, какво правил, значи който слага подписа, той носи отговорност. Защо мен или тебе не те накара да вземе подкуп или да напишеме нещо? Проблема е при тия скенери, че когато конкурс е засекретен, ти не можеш да провериш спецификацията на скенерите. Представи си една скъпа немска лимузина, която би трябвало да купиме, за да пазиме децата, и един, и Карус, да кажем. Нали, само че е реиновиран в китайска страна. Има шанс нещо такова да се направи, само че Карус ще струва колкото скъпата лимузина. Нали се сещаш? Така. И сега въпросът е кой е мобилният оператор. Сега няма никакво значение, но със сигурност не е Спас Русов, който аз бях така доста учуден. А друг не свързан с... да кажем, че... Спас е свързан с... Не е Виваком, това искам да ти кажа. Другите са... Не го казвам, защото там имаме едни ограничения. Така. Всеки може да се сети кой е, нали, както се казва, всички обичаме круасани. Така. Добре де. Кажи ми другото сега. Доколко ти можеш да кажеш нещо по въпроса пари до Асен Василев и до Бойко Рашков от контрабандни канали, дали се стига? Сега, това, което аз съм го казал, аз съм го написал и съм се подписал. Факт е, че всичките сигнали, в които фигурира господин Василев, са приключили или са още на трупче. Т.е. приключили са с отказ. За господин Рашков не мога да коментирам, тъй като аз не съм подавал сигнали, в които да фигурира името на господин Рашков. Това, което мога да ти кажа, това, което описва Петя Банкова, е идентично с сигнала за парфюмите в Хасково за Минко Ангелов, където твърда, че освен парфюми имаше и наркотици. Същото, което описва за цигарите, аз съм го описал в Пловдив, там ставаше въпрос пак за наркотици, банани и цигари. Тоест, това е едно дежавю от последните минимум 10-15 години. Просто тя малко е по-шумничка, тъй като обвиняема бивша шефка на агенция Митници. Сега, друг е проблема, защо тази девойка въобще е била назначена там, какъв ценз е минала, кой е препоръчал, за да не търсиш кой е Алексей Петров, се казва човека. Лека му пръст. Но това е професионален пост, в който трябва да се сложи човек чист професионалист, дори той не трябва да бъде чист полицай. Ама чакай се, нали не забравяме, че в момента, когато тя беше довела на капитан Андреева английски митничари... Двама. Които седяха по цял ден и наблюдаваха какво става. Бяха започнали разговори, австрийци или германци, които щяха още да докарват, и в момента, когато има деня на среща с австрийския посланик, колко се изпълни, и слагат белезниците и айде в... Не всеки човек, който е известен като класен ръководител или комсомолски секретар, означава, че върши работа. Първо е много обидно
за нашата система да си внасяме митничари. Имаме достатъчно хора. Второ, срещата с австрийския посланник е по искане на госпожа Банкова, защото е един добър пиар. Всичко друго, което ти го каза, е точно така, но е пиар. Колкото и митничари да дойдат, каквито и митничари да дойдат, кокаина, хероина и контрабандата през капитана си върви, независимо как се казва шефа на агенция Митници. Само ще кажа един факт, който всички забравяте. Бърт доказа връзка търговска между Банев Брендо и сегашният шеф на митниците през един хотел, който на времето е бил собственост. Него е купен от сегашния шеф на митниците. Няма такова нещо. В момента, за да скрият всичко за това, което си говорим, правят обединение на НАП и митници. И аз винаги питам, кой от вас е чул обосновка икономическа или политическа, защо трябва да се обединяват НАП и митниците? Няма такова нещо. Отзад седи Йордан Цонев, отзад седи естествено неговия гуру от новото начало. Това, което не успяха да го направят с Орешарски 2014, го правят сега. Когато се обединят двете системи, естествено нещата, които трябва да изчезнат, ще изчезнат. В момента пипат системата, за да вкарват пак така руски горива, като северноафрикански. Само една компания се занимава с това и тя не е Лукъл, една друга с едни зелени надписи и така. Мисъл, няма нищо ново. И пак така, не случайно са толкова едностранчиви показанията на госпожа Банкова. Аз съм сигурен, че тя успява да събере достатъчно материал и като свидетел, като устни показания, и като писмени неофициални доклади, така наречените доноси, но тя не иска да си открива други фронтове, а сега в момента е най-лесен да го ушлякаме. Ако искаш, така ще го кажа. Как се обясняваш това, че мълчи? Въпреки, че е пуснака от ареста, не иска да говори пред медиите. Сега за това нещо трябва да говори с двамата адвокати. Знаеш, че те не са много слухотливи. Бяха преди това много слухотливи, освен дамата, която я представляваше при ареста. С дамата колко и разговорни съм имал, както и с Рангелов, дано да се навият да говорят. Целта на тия показания не е това, което представлява обществен интерес. Как се убия след пускането и привикването и тая седмица, където повдигнаха ново обвинението? Това не... Когато вярваш на фалшиви предложения, така става. Демекчета просто само и само да натопи когото трябва, са и казали, ще те оправим. Да, в КПКОНПИ... Тя топи, излиза публично протокола от разпита, че не трябваш, да, и пак заглушите. Аз дори мога да се обзаволя, че това дело ще бъде загубено от държавата. Също не само, че не сега, след няколко години. Според мен никога целта не е била да я осъдят. Да. Разбираш, за мен е много по-странно поведението на Асен Василев. Смисъл, това е най-глупото нещо, което може да направи, начина, по който се държи. Именно. Това се очудвам. Ти мълчиш, 2 дена на третия отиваш в радиото, свършва интервюто от радиото, излизаш отпред на улицата, където те чакат, и на улицата обаче те причаква вездесъщия Караколев. Да, и те прави да салата. Пред когото ти за пореден път се изпускаш нервите. Как въобще е възможно такова поведение? Това, което искам да отбележа, е, че това в тази комисия, която направиха за Асен Василев, бла-бла-бла, показанията на Петя Банкова съвпадат с тия показания, които са в комисията от други хора, но съвсем случайно не съвпадат с Петя Банкова, когато я арестуваха и преди това и така нататък. Значи сега аз, или лъжеш, или не лъжеш. Не искам да давам оценки на който иде, но аз съм много зле от това, че ми е дошъл акъл, когато са ме държали на топло. Плюс това, едни показания трябва да има някаква конкретика. Имена, място на срещи, номера на камиони или поне фирми. Няма такова нещо. Аз съм чувала, че един 120 лева за едни вайпове. Добре, не? 120 хиляди. Така. 120 хиляди. Имаш още 50 хиляди на границата. Имаш фирма, която внася, официално или не неофициално. Имаш фирма, която изнася. Имаш перачи на пари. Тия къде са? Имаш митничари на граница. Имаш шеф на отдел. Въобще аз мога да дам цял списък с такива, които трябва да са вътре, за да стане схемата, но тя ги няма. Явно само Асен Василев е успял така да направи всичко. Пак ти казвам, знаете, че аз не го защитавам, напротив. Но така. И само да ти кажа, тъй като знам, че ще говорите за избори, искам ти остава нашия преглед на тема как се купуват избори. Абсолютно незаангажиращо, защото ще дойде тук демократичен, какво беше там. Така. Не пото, за да имаш и другото мнение. Общо взето те съвпадат. Купени души и така нататък. Малко извън темата. Това, което ме сме, слушах го, Благовест, го слушах по националното радио, което казва така, всички се вторачили в кодовете и софтуера на машините, които са сертифицирани, само че софтуера на информационно обслужване
Никой не го е проверял. О, да, аз ще ти покажа, аз ще ти дам още добре, че ми помня. Ето ти го сигнала срещу информационно обслужване Мадуров, който го бава четвърти месец. Мога да ти дам много неща. Това, което само... Не Мадуров, а Мундров. Мундров, да. Сега, ти го имаш на електронен вариант, не съм ти издал записи. Този човек е в конфликт на интерес, има договор с здравната каса и така нататък. Това, което искам да кажа, да не задържаме другите колеги. Ние пуснахме едни видеа, за нас има така наречените имагинерни секции, откъдето хора, които имат право да гласуват, примерно македонци, които живеят в Европа, с българските паспорти са гласували. Примерно в Лугодаш. Ако виж колко народ е гласувал, ще кажеш, че това е центъра на София. Има ги таблиците, публикувани в интернет, ако имаш интерес, ще ги дам допълнително и ще покажа, ще доведа експерта, който официално вчера го заяви и по БНР, и по добрия канал 3, както ти обичаш да се шегува с колегите. Да, се шегувам. Да. Така че това е един много по-голям проблем. Общо взето, моят извод е следния. Ние отиваме да гласуваме и да натискаме машинки, а няколко тиквеници като Шиши и Бойко са ти казват, то не ме кефи 3,99, то може 4,15, т.е. абсолютно пренареждане на цялата игра. Да ти кажа, събрали сме подписи и от депутатите, подали сме и касационна жалба, няма проблем, така че очакваме органите да си свършат работа. И Конституционния съд, и прокуратурата, и Радев. Има органа вътре, ми се казва най-поохранените, най-прозрачните, най. Виж, да ти кажа една от далаверите, която ще изуми. Това е бюлетина под номер 1. Тая бюлетина номер 1 трябва да се гласува в секция в Благоевград. Ако отворя чувалите, мога да схвана баш, че тая бюлетина номер 1 абсолютно истинска и ще се намери в секцията във Варна с гласове за две големи партии. Т.е. за една средна партия, но възникнала една голяма партия. Така го правят. В село, в който имаш 300 човека, примерно изписват 1500 бюлетини. Доказали сме го, ще го дам, поне така твърдат нашите експерти. Не е Костинброд 2. Да, само че законен. Ей, сега? Чакаме колегата от Демократичния център, да се казваше. И ако има интерес, ще доведа и нашия експерт. Има го в публичното пространство. С тези твърдения, които аз обобщих просто. Да. Ясно. Добре, Гриша. Благодаря.